Това са новините в 22 часа с мен Боряна Каменова. Добър вечер в началото най-важното. Как премина изслушването на българските приоритети в Европейския парламент в Страсбург? Вижте в новините. БСП внесоха вот на недоверие срещу правителството. От ГЕРБ го определиха като имитация на политическа дейност. Още подробности вижте се малко в новините. Две парламентарни комисии одобриха ратифицирането на договора за добросъседство с Македония. Вижте още в новините. Премиерът Борисов представи пред Европейския парламент в Страсбург приоритетите на българското председателство на Съвета на Европейския съюз. В последвалия дебат от различни политически групи подкрепиха програмата на България за следващите 6 месеца и пожелаха успех на българското председателство. Евродепутатите приветстваха и подписването на договора с Македония. От ПЕС аплодираха подкрепата на кабинета за Истанбулската конвенция и се обявиха за влизането на България в Шенген. Председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер поздрави България за добрата подготовка и отново изрази подкрепата си за влизането ни в еврозоната. Седмица след откриването на българското европредседателство, премиерът Бойко Борисов представи официално приоритетите на страната за следващите 6 месеца в Европейския парламент в Страсбург. Това са бъдещето на Европа и младите хора, сигурност и стабилност в силна и единна Европа, цифровата икономика и уменията на бъдещето. Акцент Борисов постави върху Западните Балкани и тяхната европейска перспектива. Той подчерта, че стабилността на Европа зависи от стабилността на Балканите и даде за пример убийството на един от лидерите на косовските сърби Оливер Иванович. Ясно знаеме, че в мандата на тази комисия няма да има нови държави членки от Балканите приети в Европейския съюз. Но в същото време ние много ясно трябва да им кажем и много честно какви надежди могат да хранят. Как във времето биха се разположили вижданията ни за интегрирането им в Европа. Смея да твърдя, познавайки региона, че това е точният момент, който трябва да го направим. Вие виждате, вчера един изстрел в Косово и буквално взривява целите Балкани, преговорния процес между Косово и Сърбия и веднага настроенията стават други. По отношение на Турция, премиерът се обяви за спазване на споразумението с Европейския съюз за мигрантите. Председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер пък поздрави България за добрата подготовка на председателството, защото следващите 6 месеца са решаващи за Евросъюза. Юнкер отново акцентира върху отличните икономически показатели у нас и обяви, че страната ни е готова за чакалнята на еврозоната. По отношение на страните от Западните Балкани, председателят на Европейската комисия обяви, че те безспорно заслужават европейска перспектива. Винаги давам за пример България, която е постигнала изключителни успехи, най-вече в областта на икономиката си. България може да бъде спокойно цитирана като пример за успех. Тя може да е източник на вдъхновение за страните от Западните Балкани. Те заслужават реална европейска перспектива. Искам също така да отправя към страните от региона и посланието, че присъединяването към Европейския съюз не е нещо естествено. Това е нещо, което трябва да бъде извоювано с много усилия. Ще отправя това послание приятелски. Ще заявя също така, че всички конфликти между страните от Западните Балкани трябва да бъдат уредени още преди присъединяването. Почти всички политически групи в Европейския парламент приветстваха българското правителство и посочените от него приоритети. Манфред Вебер, председателят на групата на ЕНП, изтъкна, че Европа може да се учи от България по финансова дисциплина. Една от поуките, които можем да си извлечем, е във връзка с икономическото развитие на България. Тя бележи растеж 2 пъти по-висок от този на съседна Македония. България също така ни показва, че можем да разчитаме на ценностите, на модернизирането на държавата в борбата с корупцията. На това залагаше много успешно България през изминалите години. Освен това, страната ви ни показва, че иска да е пълноправен, пълноценен член на Европейския съюз, че е наясно с това, което иска да предприеме и постигне в бъдеще. България ясно е заявила, че ще се присъедини към Шенгенското пространство и към еврозоната. Ето това може да научим от България. От партията на европейските социалисти похвалиха програмата на българското правителство и се обявиха за влизане на страната ни в Шенген. България и Румъния трябва да се присъединят към Шенген. Това няма да е лесно, но може да разчитате на моята група, ако решите да се присъедините.
От името на жените в Европейския съюз и от името на приятелите на европейските жени бих искала да кажа, че Европейския съюз най-накрая трябва да ратифицира Истанбулската конвенция. Там се говори за интегритет, за достоинство за жените. Това означава, че ние ще ги защитим и трябва да направим всичко необходимо. Благодаря. Грация. По-критични бяха от партията на Зелените, които засегнаха протестите на еколозите за парк Пирин. Много хора протестират срещу едно решение, което ще позволи изграждането на ски курорт и освен това ще позволи незаконната сеч в този район, който е защитен и по силата на правото на Европейския съюз. Последва отговор на Борисов. Премиерът гарантира, че няма да има незаконна сеч в Банско, а само строеж на втори лифт. Мога да ви подпиша и да ви гарантирам тук, че става въпрос само за втори лифт. Защо е нужен? Не само заради туристите. Сега тези хиляди туристи се качват по път с автомобилите си до върха на планината и оттам се спускат. Заради да поддържаме този път в възможност да върват автомобилите, ние го осоляваме непрекъснато, както и в Страсбург, предполагам. Десетки дървета около него загиват. Аз ви гарантирам, че не само, че няма да се допусне незаконна сеч, а само тук отварям една скоба. В последните години България е първа в Европа по нови гори. Корупция има навсякъде. Ние водим огромна битка. И аз ви гарантирам, че така както сме се взели сега, до 2-3 години ние ще се справим. И ще се справим добре. Знам, че българското правителство много активно работи в тази област. И този път гласове против България се чуха от родни евродепутати. Председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер изрази надежда Великобритания да се присъедини отново към Европейския съюз. По време на речта си в Европарламента по повод представането на приоритетите на българското председателство, Юнкер коментира и Брекзит, като подчерта, че в този процес и двете страни са губещи. Продължавам да смятам, че излизането на Великобритания от Европейския съюз е катастрофа. Поражение, което трябва да признаем, че претърпяхме. Но има много по-дълбоки причини за излизането на Великобритания от Европейския съюз. Както каза госпожа Мей, в продължение на 40 години британците никога не са се чувствали добре в Европейския съюз. И не е било и направено нищо, за да се почувстват добре. Така че и ние носим някаква вина. Ако британците, британският парламент, британското правителство могат да си представят някаква друга възможност, алтернативна на Брексит, господин Туск и аз вчера заявихме, че сме готови да обсъдим тази възможност. Така протегнахме ръка към Великобритания. Ако британците въпреки всичко желаят да останат, ще могат да го направят. Усетих обаче, че в Лондон, като че реагираха раздразнено на това наше предложение. Нищо не мога да направя по въпрос. Но дори и след излизането на Великобритания по член 50 може да се задейства член 49, съгласно който те отново могат да се присъединят. Затова сега не бива двете страни взаимно да се торпилират. Специалният посредник на ООН в спора за името между Македония и Гърция е дал пакет от предложения на пратениците на двете страни. Това разкри Матю Нимиц след двучасова среща в Нью-Йорк с посланиците в ООН на двете държави. Той коментира, че не било реалистично името Македония да бъде съвсем изключено от едно бъдещо споразумение между Скопие и Атина. Македония е призната от ООН под името бивша Югославска република Македония. Посредникът на ООН в спора между Македония и Гърция за името Матю Нимиц е представил пакет с предложения на пратениците на двете страни при старта на новия кръг преговори в Нью-Йорк. Нимиц коментира, че не било реалистично името Македония да не се появи под никаква форма в бъдещето наименование на страната. Смятам, че следващите месец-два са добър период, в който можем да разберем дали можем да постигнем някакво споразумение или не. Според мен не е реалистично да очакваме да няма името Македония под някаква форма в новото наименование. Хората в Македония няма да го приемат, така че не съм предложил имена, за които смятам, че не са в сферата на реализма.
Посланиците на двете държави в ООН, Адамантиос Василакис и Васко Наумовски, ще се върнат в Атина и Скопие, където ще проведат консултации с правителствата си по предложенията. След това Нимиц ще посети двете балкански държави, за да чуе мнението им. Вярвам, че е възможен компромис, разкри пред журналисти дипломатът. Македония взе това име, когато обяви независимост от Югославия през 1991 година, но Гърция има претенции към него, защото според нея то отразявало териториални претенции към нейна североизточна провинция със същото име. Сега обаче има воля и в правителствата на двете държави този спор, продължаващ 27 години, да бъде решен благополучно, за да може Атина да вдигне ветото на присъединяването на Скопие към НАТО и Европейския съюз. Обикновените гърци са доста чувствителни по въпроса за името. Около 70% от тях не искат името Македония да присъства по какъвто и да е начин в бъдещото решение, показва ново проучване на общественото мнение. Румъния се здоби с първата жена министър-председател. Това стана след като президентът Клаус Йоханис утвърди на поста евродепутата Виорика Дънчила. Тя беше издигната от управляващата социал-демократическа партия на мястото на подалия оставка Михай Тодосе. Румънският президент Клаус Йоханис назначи евродепутата Виорика Дънчила за трети премиер на страната в рамките на 7 месеца, като тя е първата жена на този пост. Предшественикът и Михай Тодосе подаде оставка от поста в понеделник след борба на лобита в управляващата социал-демократическа партия. 54-годишната Дънчила е евродепутат от листата на социал-демократическата партия от 2009 година, като се занимава с въпросите на земеделието и селското развитие. Тя е заместник-председател на Комисията по земеделие и селско развитие в Европейския парламент. Дънчила е ръководител на женската организация на румънските социал-демократи. Виорика Дънчила, която е сондажен инженер, е заемала ръководен пост в администрацията в окръжната партийна организация на социал-демократическата партия в окръг Телеорман, където председател на окръжния съвет в периода 2000-2012 година е бил настоящият лидер на партията Ливио Драгня. Дънчила беше номинирана за нов премиер от изпълнителния комитет на лявоцентристската социал-демократическа партия, която има мнозинство в парламента. У нас БСП внесе в деловодството на парламента вота на недоверие срещу кабинета Борисов 3. Основният мотив на социалистите е борбата с корупцията, с която според червените кабинетът не може да се справи. От ГЕРБ определиха действията на левицата като имитация на политическа дейност. Обединените патриоти и Воля препотвърдиха позицията си, че ще гласуват против вота на недоверие в пленарната зала, а от ДПС запазиха мълчание. БСП внесоха сами вота на недоверие към кабинета Борисов 3. Преди седмица стана ясно, че ДПС няма да е съвносител на вота. Мотиви, събрани в 10 страници, придружават искането в деловодството на Народното събрание. Вотът на недоверие е заради невъзможността, според БСП, на правителството да се справи с корупцията в 4 сфери. Здравеопазване, обществени поръчки, строителство и саниране, контрабанда. Внесохме 80 гласа, това са гласовете на нашата парламентарна група. И от това гласуване ще проличи има ли воля за борба с корупцията и не. Нинова обяви, че вотът на недоверие не е опит за саботаж на българското европредседателство. От ГЕРБ обаче определиха действията на БСП като имитация на политическа дейност. Внася се вот на недоверие без мотиви, след дълги преговори и закани, получаваме един вод, който е обречен предварително, преди да е внесен на загуба. И то не защото няма достатъчно гласове в Народното събрание, а защото България бележи най-добрите си икономически показатели за последните 10 години. Смятам, че БСП направиха много сериозна грешка с този вод. Това е лошо изиграно тактическо действие. И съм сигурен, че те ще понесат всички политически негативи на тази своя позиция. Още повече, че една от основните цели вече за мен на този вот е просто госпожа Нинова до вечера да я дават в новините,
заедно с господин Борисов, който е в така представя българските приоритети на председателството. Обединените патриоти и Воля обявиха, че няма да подкрепят внесения вот на недоверие, като обвиниха БСП в търсене на пиар и начин да получи внимание, за да реши проблемите в собствената си партия. Ще гласуваме срещу този вот по хиляди причини, най-малкото защото мотивите днес, които бяха внесени от Корнелия Нинова, са смехотворни. Видяхте, че дълго време, сигурно и половината от ръководството на БСП и колеги от парламентарната група чуха за тези мотиви от парламентарната трибуна днес, заедно с нас останалите. Фактът, че БСП се люшка продължение на близо месец и половина за това какви мотиви. Това доказва, че желанието за този вот е изцяло политически стремеж на Корнелия Нинова да си даде допълнително един час политическо говорене и да реши до някъде свои вътрешни проблеми, свързани с нейното укрепване като лидер. Мотивите за този вот са съчинени в така политическата канцелария, лабораторията на Кирил Добрев и Корнелия Нинова. Ние не приемаме, че формация, която е част от проблема, формация затънала до уши в корупция, създава корупцията през годините, толерирала и затова и България в момента е една от най-бедните и най-корумпирани държави, да се прави на морален стожер и да внася такъв вот на недоверие. Затова ние считаме, че това е една безмислена пиар акция, която ще има обратен ефект за вносителите и няма да участваме в този цирк. Ще гласуваме против или въздържали се. За да мине вотът на недоверие в пленарната зала са нужни 121 гласа. Гласове, които БСП не събира. Миналата седмица от ДПС обявиха, че ще подкрепят вота, но със свои мотиви и аргументи. Сега те не коментираха темата, но дори да гласуват за, двете формации заедно имат 105 депутати. След серия на успешни опити започнала в специализирания съд, започна делото за атентата на летище Сарафово. Повече от година на делото не беше даван ход, тъй като имаше нередовно призовани свидетели. В първия ден от процеса бяха изслушани свидетелски показания на български граждани. Таксиметрови шофьори, пътници и случайни минувачи бяха първите разпитани по делото за атентата на летище Сарафово, което започна в сряда. И пред журналисти присъстващите разказаха преживяванията си от злополучния 18 юли 2012 година. Паника, хаос и това е. Трудно ли вие да се връщате към ония момент? На всеки нормален човек би било му трудно. След първоначалния шок се зачуди какво е станало, докато разбрах, че е било атентата. Как реагираха хората от летището? Добра ли беше организацията? Не, бяха прекалено спокойни според мене. Самиците израелски туристи бягаха при тях и взимаха пожарогасители да гасят те пожара. Страшно беше. Наблизо бях, видях всичко. Ръце, крака, меса, хвърчат на 60-70 метра от там. Това е. Паника беше общо взето, за първ път се случва, той колко пъти да се случи, пак ще е така. Дай Боже да не се случва повече, никога да не се повтаря. Повече от година делото не успя да стартира заради нередовно призовани пострадали. Първото заседание по него беше насрочено още през септември 2016 година, а още на 15 юли същата година обвинителният акт за терористичния атентат бе внесен в специализирания съд. Материалите по делото бяха 80 тома, свидетелите са не по-малко от 170, има и 100 експертизи. Виждате, че продължаваме с разпит на свидетелите. Малко или много, до някаква степен, това са очевидци, които са възприели случващото се на паркинга по време на взрива, преди и след това непосредствено. Процеса никак няма да е лек. Виждате за какви човешки трагедии стана на въпрос. На 100 човека са пострадали, има загинали и така нататък. Подсъдими по делото са Мелият Фарах, ливанец с австралийски паспорт, и Хасан Елхач Хасан с канадско и ливанско гражданство. Те са обвинени в помагачество към тероризъм. Двамата обвиняеми са обявени за международно издирване по канала на Интерпол с червена бюлетина. Следва спортът. Какво ще видите в емисията? Григор Димитров се класира за третия кръг в Австралия. Левски с тежка загуба в Малта, а Лудогорец с успех в Турция. Всичко това в спортната емисия. Така се разделяме хубава и спокойна.